Кучешки студ, уважаеми зрители, кучешки, навън не е за мъже. Минусови температури, минусово настроение. Затова пуснете парното да ви стопли телата, а военният канал ще ви стопли душата. Вие сте с най-горещото предаване Войнишко око. Двата тупомера, които виждате сме ние, по-готиния Красимир Белчев и безмислено дългия и некачествен Николай Илчев. Радваме се, че отново сме заедно, макар ние да не ви виждаме. Красимира, късмет имаш, че зрителите не те виждат, защото ще забележиш отекчените им лица, когато заговориш. Страхотен си, добре, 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 спирам хора. Аз започнах, аз го спирам, мир. Ето, мир. Извинявам ти се с ето тези кокошки, виж. Влачи, приемам извинението и обяснението ти в любов приемам. Още повече, че идеята за днешния ни гост дойде от теб. Та, към днешния ни гост обсъждахме един български филм с колегата и решихме да поканим режисьора. И така, знаем, че гостът ни днес е режисьор. Той е и актьор. Завършва ВИТИС през 1980 година в класа на професор Крикора Зарян. Работи в театрите в Пловдив и Пазарджик, театър София, Малък градски театър зад канала, гастролира в Народен театър Иван Вазов, Военния театър, театър 199, театър Сълза и смях. Има над 60 роли, 3 национални награди. Снимал е в много чужди продукции. И тук акцента, филмът му Дякон Левски разбуни духовете и предизвика много дебати. При нас е Максим Генчев. Максиме, здравей, благодаря, че дойде. Здравейте, благодаря, че дойдохте. Благодаря и аз, че ме поканих. Директно те връщам 3 години назад. Няма как това беше... Хората много се възбудиха около това. Сега от дистанцията на времето, как си обясняваш, ми кажи, тая истерия Дякон Левски? Едните не виждали Левски... Голяма част казаха, това е филма. Защо се случи така? Национален герой би трябвало, обединяваща тема. Какво стана? Ами, първо, на добър час на Войнишко око. Мерси. Аз за пръв път попадам в такова готино. Да, такова. Оптимистично. Гледай сега, атаката срещу Дякон Левски не беше чак толкова срещу филма, а срещу мен. Персонално, защото винаги съм носил оптимизъм, носил съм вдъхновение, тия неща, които са опасни за съвременното ни развитие като културно общество. Тенденцията да бъдем потребители, клиенти на тая банка, на тоя МТЛ, но общо взето да бъдем едни такива хора роби, които плащаме и се надяваме да няма студ, да няма катастрофи, да няма лоши неща, а да си казваме, ох, слава Богу, аз оцелях, добре съм и живуркам. Значи аз съм противодействал като личност в тия тенденции в обществото още от края на миналия век, когато където и да попадна, в който и театър да се намирах като актьор, бивах уволняван след 2-3 години. Намираха ми цаката някъде, защото да кажеш истината, нали, сега вече знам на тая възраст, на този опит, не означава, че ти казваш истината, защото тя е една. Истината е любовта към Бога и към хората. Всичко друго е гледна точка. Моята гледна точка по отношение на истината не е съвпадала с така лансираната истина и правила, в които се играе и за това. С много приказки искам да ви кажа, че филма беше толкова добър и толкова така жесток удар към съвестта на доста хора, които държат Левски зад себе си, че не можаха да се сдържат и ме атакуваха. Лично мен. И когато аз, да кажем, реагирах, защото първите няколко месеца аз реагирах остро, почти истерично срещу това. Да, ти беше чувствителен на тази. Да, докато разбера, че работата е съвсем друга. И че когато аз реагирам на нещо, на някакво оплюване, те казват, ама ти не търпиш критика. Не е критика това. Критика да оскърбиш един човек не е критика, а обида или опит за... Защото съм имал и заплахи за живота и така нататък. Имаше много интриги. Не искам да казвам имена, но всичките журналисти, аз имам убили война преди 3 години, всичките, които
така ме атакуваха, загубиха работа, загубиха авторитет. Излагах си последен рух на сега и Слави Трифонов. Нали, чакам господарите да се издънят и те. Доста така амасирана атака беше от 3 телевизии и 4 медии с около 20 души такива тролове, аз ги наричам тролове, макар че те, някои от тях са с имената си. И когато съм разговарял с тях, викаме, професоре, ти защо каза така за Левски, че турбочалга и не знам си какво? Абе, вика, Максо, не го бях гледал. Дали? Това беше така. Викаме, защо? Ами всички казаха да го съсипаме този филм и го направихме. Викаме, не можахте, защото той в Индия е гледан от 100 милиона зрители. Нали? И има 3 награди в Индия, в Штатите, в Англия, в един фестивал Ватерлоо за историческо кино в Белгия. Те казаха, че това е първият исторически филм, който ни учи на християнство. И за мен това е достатъчно. Сте го прожектирали в чужбина, как реагираха това различните хора на облика на Ревски? Припознаха ли си го като техен национален герой? Каква е реакцията да видиш национален герой на една малко позната държава? В Полша ми казаха, че имало и те имат такъв герой подобен, нали, който е разпънат. Как се каже? Да, разпънат е на коне, е разпънат. Нали, тялото му е било разчекнато на коне. В доста народи липсват такива герои обаче. Нали? И питаме, защото през годините така ни натрапват ни чужди герои на чужди държави с бомбастични холивудски екшени. Да. Там с холивудските екшени. Аз нали направих 2-3 епизода в този стандарт, за да привлека младите хора. Това също беше повод за големи така. Но така или иначе, филма излезе от рамките на рецитала, нали, зарята, нали, как се казва, рецитал, заря, в памет на... Даже някои ги бъркат и казват в чест на загиналите, нали, наши герои. Добре, това не е проблема с този образ на Левски, че там срещу Весо Плачков, това беше как, какъв ще е Левски, че псува, че гъл всичките тия неща, които... Какво нещо много го иконизираме? Не, сега, срещу Левски лавнаха няколко сценаристи, които очакваха аз да ги взема и да изкарат пари. Лавнаха няколко историци, които смятат, че история е да мериш височината на пушката и да направиш извод за височината на Левски. Да пребори копчетата от униформата, нали, за да стигне до извода, че тая униформа не е негова, е дадена под наем за снимката и така нататък. Те се занимават с това. Те смятат, че това е историческото ни наследство. Те не вникват в това, да, свободата, казва всеки, очаква да му бъде дадена на тепсия вкъщи. Нали, това е в Левски, в характера на Левски. За ротунци, това. Да, това е. Той казва, айде ставайте. Ставайте. И даже Раковски казва, когато приличиха пък с цигани и така, той казва, поробени са българите, България не съществува. Това дори ти с история си запознат. Да. Ти дори чисто исторически това е така. Ние сме в рамките на една империя. Да, нали? Векове наред. И така, най-дълго поробвания народ, нали, след Моисеевите роби, е България. Няма друг народ по света, който е бил толкова дълго време под робство. И общо взето това разгневи и псовнят. Защото ако аз се разрових в Тревненските архиви и там видях, че когато той е отишъл да прави комитет в Трявна и в Габрово, нито един чорбаджия не е дошъл. И той тогава такива ругатни, те са документирани и са написани. Левски ги е попържвал много, много по-цветисто, отколкото тая реплика, която Веско каза. Сега, много артисти искаха да играят тая роля, но аз умишлено не взех звезда, известен актьор. Имах две такива възможности, имена се въртяха в съзнанието ми, но реших да взема неизвестен актьор, за да бъде идентифициран с образа на Апостола, а не да бъде поредна роля на някоя звезда. Нали, защото по тая логика аз, поне с независими пари работех, никой не можеше да ми каже какво да правя. Нали, освен продуцента. Това голям плюс ли в България? Абсолютен плюс. Как иначе? Може би, ако американците бяха дали пари, трябваше да вземат тъмнокож.
изпълнител за тази роля, нали, което... Защото пък моя вкус отиваше към един турски актьор, който е двойник на Левски. Татлата, ако не се лъжа, се казва този актьор. Той е синьок, рус, той е точно в клишето на визията, която знаеме за Левски. Но това ще просто да стане... Може би ще се продаде филм 146 дестинации, защото турците с такива категории борят, но тук щях аз самия да ходя, просто не знам, с масата на гърба, за да мога да на прибежки так... Армия, направо част на армия. Направо част на армия трябваше да ме охранява. Що не работиш с мечки? Голям процент български режисьори знаят, че гарантиран успех, каквото и да скълъпят, ще сложат 2-3 мечки и филма излита. Да. Ами защото първо аз не ги харесвам като артисти, тия момчета, за които говориш. И второ, не съм толкова безпомощен, че да взема и да разчитам някой артист да ми направи филма. Значи, аз самия съм много опитен артист. Мисля, че така, който и да питате от моето поколение, ще ви каже, Максо беше... За мене се говореше като актьор в Пловдивския театър. Казва, един може да лети. Един актьор, има млад актьор, на Азарян от класа, който лети на сцената. Лети. Кой бе? Максим Генч. А, постигал това, баща му в УБО. Баща ми е бил в УБО. Питах баща ми, какво е това УБО? Той каже, трябва да лети. Що бе, какво толкова? Ти си бил граничен офицер. Вика, да, каза, има изтеглиха, защото в армията въведох закон да се самоиздръжка. Поделенията да се отдели от държавата, свободните от наряд момчета, да отиват, да гледат добитък, да гледат зеленчуци, хем се учат на труд. Нали? Това му става за цял живот, да се грижи за своето стопанство. Той вика се облагородява като личност по това начин, защото е мъж и може да се препитава. И армията се облегчи. Половин милиард годишно аз съм правил икономии на България и казвам, ела тук, Коле, ти си умен човек, умееш. И ме направиха икономист в тая структура. На стари години той беше там. И нищо лошо не е направил на никой, даде си живота за България, обаче вече славата, един от театрите ме уволни един СДСР, където там пък се изляха всички бездарни комунисти в СДС. Ама ти каза си син на един полковник, който е бил в УБО, вика ми какво още има баща ми в случая. Той не е артиста, който играе тук, но ми направиха добро, че му уволнявах от само там. Те излязох на... Кажи за баща ти, на Педи от земята, другия филм, който си е правил, там има лични мотиви. Хубава препратка. Този филм е амаркорд, като... жанр, в смисъл, че това е всичко по мои спомени от детството. Значи аз до 17 годишна възраст съм живял по заставите. Затова си бях войник. Знаех и всичките по име на войниците, знаех мечката от къде е откраднала, от артелата, от кое е фанала една теникия сирене. Нали? После същата тая мечка, която беше откраднала, те излязоха да я убиват. Трейлера. Да. А, добре, това е. Кажи само, каква е основната случка там беше с нещо на заставата? Това е събитие, което потресе всички граничари на времето, защото имаше един, те го наричаха диверсант. Това е обучен такъв военен човек, който е предназначен за саботира социализма, минавайки през Кльона, извършвайки убийство с хладно оръжие, уби 7 момчета за 10 дни, поредица. И го фанаха, нали, но... Това 50-те години беше, кога? Това е края на 50-те години, да. Преди 60-те години, но аз тук съдържанието съм го преместил още малко по-напред, да. За да фанем Вълко-Червенковото време, защото е интересно. Това беше един трагичен такъв инцидент. Аз видях смъртта на 6 годишна възраст. Смъртта, защото батко Бебин, примерно, човека, който сири на китара, готин да сказва вицове, суши партейките там в сушилата на заставата, на другия ден го виждаш убит.
съблечен, намушкан и петулъчки им слагаше това в раните. А той е бил много наясно с там в това селце Водни пад, с, като мине през граница, той отреже клена, убие войника и влиза в една пещера и слиза чак долу селото. Момини скали се казва това място, то е лабиринти от пещери и става, не можеш да го фанеш, няма как да го фанеш. И го фана случайно едно войниче, Василев, което, значи той като извършва убийството, си пали цигара. И той го вижда от 50 метра, просветва цигара и без да каже стой кой там, освети се и такива работи, директно пръп и го свали през коленете, го удари и го свали долу и притичаха. И даже ситуацията беше такава, че той Василев пръв отива при него и той седи и го гледа с подпросредените гръка и вика дай автомата, дай. И он е, психически се подаде, развиш, той се побърка, той е 18 годишно момче. И той е печен убиец, разбираш, страхотна психика. И тогава вече татко и другите го фанаха и го вкараха в това, превързаха го. И аз съм гледал как 3 дена чакахме да дойде джипката от Триград да го приберат. Нали, защото беха издали заповед да не го убиват, искат го жив. И войниците как седат на една печка, вътре студено, а димат, телата им димат, разбираш? И от време на време някой му откачи, нали, и отиде и бой, що вика уби той ги изрежа това със 7 момчета за 10 дни на човек. Това е една застава, който тук е бил в армията, знае, че на заставите имаше по 2-30 човека, не е имало батальони и роти, нали. Да, бяха два отделения момчета, половина отделения. А какви са били мотивите му? За какво го е правото? Отмъщение. Отмъщение към строя, социализъм. Защо ще бута петулъчки в раните? Това е гавра, той маха петулъчката. Това не е художествен измислица във филма, да, това си е било почерк. Аз не мога, никой ум не може да роди такова извращение, разбираш ли? Това и Стивън Кинг не може да го измисли. Това е реалността е била такава и аз влязла в съзнанието ми по някакъв начин. И аз се опитах с шега, така, с лекота да поднеса действието, за да бъде гледаемо. Разбирам, да не е кахърно, тегаво, да бъде ужасяващо, да бъде така свиреп трилър. Да, защото има така един хумор присъства през цялото време. Те се базикаха и така си дават кураж един на друг, нали? Някакви майтапи уж там, жената на тоя, това пазака печето, дето беше един дебеличък такъв любовник. Евгений Будинов гениално го изигра това нещо. Получи награда. И за мен това беше така едно разтоварване. Татко беше още жив. Успя да види един епизод, когато копчето, това е истински случай. С копчето, той каже да ви видя. Кой е куражлия да гръмне? Имате ли кураж? Да, и едно войниче вика ми аз. А сега да? И майка ми надолу тича се ни сакси и вика, леле, мале, коле, молец, той към малко тук. Ай, давай! И он е дигнай, бам, и го удари, разбираш ли, удари копчето. И баща ми след това бех му се изгорили ръцете тук и вика, ако ме бяха ударили, нямаше кое да прати на татко и на мама на село пари. Видиш? Е така, беше така силно време на истински мъже, на много оптимизъм. Аз това исках, с това започнах на разговор. Казва оптимизъм, да те попитам, какво имаше за идеята да се дават пари само за филми с оптимистично... Позитивна насоченост. Какво е позитивен? Обясни го, ти си кинаджия, кажи кой е това. Нещо свързано с серопозитивен. Значи, това е европейските стандарти. Аз ходя по всички фестивали. Кан, Берлинале, къде ли не съм бил вече. Всяка година ходя. Да гледам какво се дава. Лансират се катастрофични теми и катастрофални за киното. Значи, даже стандарт е такъв, че трябва да се поощряват тези, които са така оскърбявани от обществото, като с обратни връзки, нали, такива личности. Те са навсякъде, между другото, в ръководните структури на киното, а и в много държави взимат официална властта и се разпростират просто. Те са сега в разцвет. То е като едно заболяване, което не е лекувано. То разцъфва, обзема организма и го убива. Това е. Да, общо взето европейските стандарти определят кой режисьор да получи пари и кой не.
Не може два пъти да ми късат проект за Петър Дънов в НФЦ. Значи, това е абсурдно. Защото първо комисиите, които гледат един такъв проект, те са чували за Петър Дънов. А за Бейнса Дуно, учителя Бейнса, нищо не са чували. Те не знаят, че Петър Дънов е умрял много отдавна, душевно, и там е влязло друго, друг дух, който е създал цялата тая магия около него. Тоест не са подготвени. Значи журито трябва да е специално подготвено за всеки проект. Ако дам военен проект в НФЦ, трябва военни да го гледат. Нали? Те просто знаят, когато каже манерката падна, нали, той знае какво е манерка, най-малкото. Така. Трябва да си експерти. Ако за лекарски филм дам, трябва лекари да го гледат. Нали, проекта. А те и поканват режисьори и сценаристи, които предишния път са взели пари вече, и сега следващата година пък залагат са комисия и се става една дивотия. Кажи, моля те, си имам един такъв редовен въпрос. Дебат има около задължителната военна служба. Какво мислиш? Хубаво ли да се под някаква форма? Не казармата, която ти познаваш много добре. Да. Гледай се, аз съм твърдо за военната служба, защото тя привидно е безмислена. Нали? Как ще ставаш 5 часа? Как до това? Чак в 6.15 трябва да влезеш в туалетна, преди това си изтичал 5 км. Целият ден ти си така, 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 така. Не, няма, не е хубаво. Хубаво е, защото по този начин младия мъж се приучава към режим. Болен, здрав, той знае, че в 5, 6, 7 часа той трябва да е на крак. Има ангажимент. 9 трябва да е на работа. Нали, в 12 трябва да обядва, да се храни с първо, второ и трето. Нали, има си едни навици, които се създават на сила. Се създават и след това те държат цял живот силен. Нали. Аз съм на 64, съм жив и здрав и мога да се оправя с един-двама души, ако ме нападнат. Защо? Защото имам характер за това и сила, и търпение да се отнеса правилно с нападателя. Нали. Добре, тук много припират за времето, нормално е, но си говориш един час. Да, ти не чуш. Ти моля ти се, кажи много важен въпрос. Какво предстои, какво искаш да направиш, Дънов? Нещо има ли друго в режисьорското чекмедже? Това ще се осъществи ли? Как ще набираш средства? Да. Какво се случва? Края на миналия век, моя брат, той е писател, той каза: батко, 21 век ще бъде века на тероризма, психическите отклонения и огромните кражби. Тоест, едно съсипване на дори ако щеше на християнство. И това е сериозна причина да се занимаваме с Дънов. Да. Това е, което така ме мотивира да тръгна в това. В момента продуцента преговаря едни пари да й помогнат, защото нашия продуцент работи с лични пари, които... Кажи за нея, моля ти, защото аз си знам хората. Това е доктор Златина Филипова, Господ здраве да й дава. Тя с парите, които печели от 20 години в Обединени арабски емирства, не си купува хеликоптер, нали? А инвестира в кино, без всякаква възвръщаемост. Тя не чака от това да спечели пари или така. Но сега да кажем за Петър Дънов. Филмът се казва Рекох, посветен на учителя Бенса Дуно. Трябват много пари, за да покана американски артист да изиграе тази роля. Да. Да. И там ще дойде големия разход на бюджет. А не може някой българин? Абе, българин. Може българин. Руси Чанев беше подходящ. Говорих с него, но той прояви атеистични разбирания за образа. И, примерно, аз имам епизод написан, в който трима са на изгрева, заваляват дъжд, само Дънов е сух. И той вика, как ще е сух? Трябва да обясни след това на дъската, че облаци са били така, че те, вика, това е езотерика, бе, човек. Той можел да изчезва, той е прескачал планини, за да спаси човек от ухапване на змия. Скрил е Георги Димитров, нали, знаем и тия случаи. Влиза да го арестува, него го няма. А той седи на стола. Той е умел, той е владеел силите, нали, този човек в края краща. Максим, много ти благодаря. А при нас беше актьорът и режисьор Максим Генчев.
Предлагам да останем на Кинова, на този път ви изпращам да гледате на голям екран един образ, който всички знаем и за когото са правени много филми, вижте. There's been whispers of a thief. He's got our commoners looking up, seeing hope. If I may, I propose a bounty. 1,000 a week until he's caught or killed. I've never seen anything like you. You can stare death in the face. That's why I chose you. You're not curious? He's under the hood. He's obviously well trained. You flatter him. He's a smash and grabber, nothing more. Who do you think the thief is? He's all of us. You're an admirer. He has his qualities. He's not you. Are you sure? Crusader. Now you have to be a warrior. You wanted to steal? Now's your time. Was that supposed to happen? Yeah, of course. Сме на вълна кино «Вдигам летвата». Почина изключителният режисьор Бернардо Бертолучи и в негова памет ви предлагаме да видите по военния телевизионен канал една от великите му летни. Какво се написал? Вижте трейлерите на филмите, които може да гледате тази седмица. Не ти казах да не правиш такива глупости. Двама братя от двете страни на закона. Единият току-що освободен затворник, другият полицай с блестящо бъдеще. Едно съперничество, започнало в детските години, ги изправя пред трудна ситуация с много опасности. Гледайте «Кръвни връзки» по военния телевизионен канал. Сред красотите на Тоскана, една 19-годишна девойка търси отговори на въпроси, които са предизвикателство за изхабените чувства на домакини и гости. Невинността на младото момиче променя живота на всички около нея. Един филм на Бернардо Бертолучи, носител на награди и номинации от редица авторитетни фестивали. Лив Тайлер. Stealing Beauty, the new film from Academy Award-winning director Bernardo Bertolucci. Ще завършим с едно много чаровно клипче в памет на великия Фреди Меркюри. Чао! Чао!